И така хора, здравейте, аз съм MX и днес ще играем на играта Among Us, като днеска съм в BlueStacks версията, която както знаете е APK. И причината да съм тук е, защото намерих един мод, с който имате Airship мапа и както виждате тук летят Хенри Стикмановци. Та сега ще ви го покажа. Значи, първо ще влезем в лобито. Така, ще вляза ето тук. И ето ме хора. Така, значи имате всички скинове, имате всички шапки, имате всички петове. Имате нови шапки, като ето тази котешка маска, като тази шапка, която ме я пък питате мене. Като това имате също, имате такова не педове, мечката от Five Nights at Freddy's. Това ме беше Фреди, не знам, забравил съм. И сега, нещо, което ще правим е, че ще ви покажа Airship картата. Както виждате, лобито също е доста различно. Тук имаме различно лоби наистина. И сега отиваме в FreePlay, за да ви покажа първо картата. Ето и нея. Така, първо ще стане импостър. И сега, както виждате, лобито е като на Airship картата. Така, сега влизаме в Medbay, където ще убием дъмито. Това е анимацията, като убиете някой, той просто остава без глава и без ръце. И сега ще саботираме реакторът. Така имаме дъми 6. Между са много сладички дъмитата. Мен много ме кефят как са направени. Тук ще репортна това тяло, за да не... Така. Обаче виждате как излизат, за да може все пак да се обвиняват. Аз ще скипна. Добре. Зеленият ме е съснал, макар и той да е бот. Така. Тръгнахме наляво, сега ще тръгнем надясно. Ето тук това е Weapons-а. Тук е O2-то. Тук е Navigation-а. И в Navigation всъщност не съм влизал. Това е точно като тази, дето имахте да взимате някакви папки, да ги слагате на разни места. Доста интересен ще апдейтът, между другото. Доколкото разбрах Sneak Peek, той ще излезе чак на 14 или 15 февруари чак. Той ще има да очакваме още месец някъде. Така, влезаме в Storage. Идваме в админът, където както виждате има билярдна маса, което е мега яко. Сега ще репортна тяло и ще се опитам да изгоня някой. Така. Dead Body Reported. Така. Кой да изгоня, оранжевия или розовия? Оранжевия. Ей. И двамата гласуваха себе си, тъй че. И дъмито не беше импостър. Добре. И това е картата, хора. Ще оставя линк в описанието към този мод да си го изтеглите. Сега ще ви предупредя на нещо. Не можете да го изтеглите, ако сте на компютър, защото това е APK-то. В момента съм от BlueStacks, както виждате. И ако ще го теглите, трябва да е на телефон, може да е Android, може да е iOS или на BlueStacks, ако имате тази програма, както разбрахте. И така, надявам се клипът ви е харесал все пак. Оставете един лайк, абонирайте се и чао!